И останахме дори с още 2000 пари, които са най-вероятно ще загубим, защото в началото винаги губите пари, но след това вече ще спечелите. И сега изчаквам просто градини да се развие, ще пусна на по 3. Да видите как започва града и след това вече може да си го развивате. Ако искате, ще направя подобни клипове за това как да си го развием града. Така че да, този град ще го запазя и ще направя поредица на City Skylines как да си развивате града. Сега виждате, че те искат електричество, което е проблемно, затова трябва много бързо да построят сгради близо до електроцентралата, за да имат ток, което в момента не се случва, но скоро ще се случи. Ето вече има ток. И ще изчакаме докато ни даде първият ачивмент, за да видите, че града е функциониращ. И тук ще направихме поредния ачивмент. Отключихме такси и наеми. Заеми, т.е. Така че да, благодаря, че гледахте този шорт, гайс. Абонирайте се, лайкнете и коментирайте нещо, което ви харесва. И аз ще продължавам с тази поредица, ако ви харесва. Довиждане!